Днес е Атанасов ден. Православната църква почита паметта на свети Атанасий Велики. Атанасов ден е и патронен празник на ковачи, железари, ножари и налбанти, ако ги има изобщо. Ето сега един празничен репортаж на именника Атанас Атанасов и на оператора Емил Александров, които се срещнаха с един от малкото останали в България ковачи. Вижте. Да си ковач в България става все по-трудно. Затова и с всяка изминала година ковачите в страната ни намаляват. Причината е, че все по-малко българи ценят труда на майсторите на желязото. Все пак, 44-годишният Любомир Линков е ковач от почти 17 години и не мисли да се отказва. Макар и случайно започнал занеята, Любомир е работил и в чужбина, като и до днес обменя опит и идеи със своите чуждестранни колеги. Според него, хората на Запад ценят най-вече уникалността на всеки един от изработените от ковачите предмети, докато в България се търсят предимно полезни уреди за бита. Това обаче не го спира да продължава да прави истински шедьоври от желязо. И както всеки ковач, и Любомир Линков обича да разказва една от легендите за двамата братя – Антон и Атанасий. Легендата гласи, че са двамата братя-близнаци Антон и Атанас. Са били ковачи и са се вадили желязото с голи ръце от огнището. И един ден са видели тяхното домашно куче с кръстосало, така легнало кръстосало предни лапи и са решили да заимстват от това и са направили ковашките клещи. И вече с тях са започнали да станат по-лесен живота им. За да си добър ковач е важно освен да имаш здрави ръце и голямо въображение. Атанасов ден е известен още като среди зима, средата на зимата. Вярва се, че от този ден нататък зимата започва да си отива и започва да идва пролета. В народните представи свети Атанасий господства над зимните студове, снегове и ледове. Легендата разказва как Атанасий, облечен с копринена риза, отишъл в планината на бял кон и се провикнал: "Иди си, зимо, идва и пролет." Затова българите казват: "Дойде ли Атанасов ден, идва и пролета." Режисьорът